Понякога животът ни отнема хора, които сме обичали наистина много, но фактът, че някой вече не е част от вашия живот, е едно огромно доказателство, че той не е трябвало да бъде. Това не е загуба, това е защита. Защита от нещо, което щеше да ви наранява, да ви изпива енергията и да ви съсипва все повече и повече с всеки изминал ден. Понякога най-голямата благословия, която може да ви се случи, е да загубите някой токсичен и вреден за ваш човек. Знам, че ви боли. Знам, че се чуете дали някога отново ще бъдете същите, дали ще се усмихвате и ще се радвате на живота по същия начин, но повярвайте ми, ще се. Ако в момента сърцето ви е разбито, преминавате през раздяла, през някакъв тежък период, изгледайте това видео. Вярвам, че ще ви даде точно това, от което имате най-голяма нужда в момента, а именно вяра, че всичко ще бъде наред. Искам да ви кажа, че е напълно нормално, след като приключите взаимоотношения с някого, да усещате една празнина, да ви се плаче, да не се чувствате добре. Така че, моля ви, ако ви се реве, ревете на воля, колкото ви е нужно, но в никакъв случай не задържайте емоции в себе си, защото един ден те ще се появят и ще бъдат много по-силни и ще ви ударят точно тогава, когато най-малко очаквате. А в никакъв случай ние не искаме това да се случва. Понякога болката трябва да излезе през сълзите, за да си тръгне от сърцето. Не сте длъжни да се правите насилни, когато в сърцето ви има буря. Дайте си позволението да се разпаднете за момент, да бъдете слаби, за да можете след това да се изградите наново, много по-силни, много по-мъдри, по-осъзнати и да се чувствате по-близо до себе си. Огромна сила е да признаете пред себе си, че вие страдате и че някой ви е наранил. Това не го правят много хора и не осъзнават колко много ги наранява. Много често ние не се влюбваме в определен човек, а в представата за него, която си създаваме сами. Представяме си как би се държал той, как бихме били заедно за винаги, колко перфектен ще бъде нашият съвместен живот. Но идва един момент, в който тази представа не си съвпада с реалността. И нас ни боли. Не за това, което е било, а за това, което не е било. Това е все едно да се влюбите в герой от някаква книга или в персонаж от някакъв филм. Този човек, в който вие сте се влюбили, не съществува. Това е. Понякога е малко трудно за приемане, но е факт. Много момичета казват, ама той не беше такъв в началото, държа се толкова добре. Да, сложил си е една маска, изиграл си е ролята на невероятен джентълмен, колкото да ви спечели и след това просто си е свалил маската и си е показал истинското лице. Не ви трябват такива актьори. Това, че нещо е било красиво, не означава, че е било истинско и че трябва да продължи. Спрете да се задоволявате с толкова малко и си вдигнете стандартите. Това, че някой ви е подарил една роза, написал ви е 3 пъти добро утро и е казал на майка си за вас, не е абсолютно никакво усилие. Виждала съм мъже, които буквално свалят звезди за своите половинки. Така че моля, осъзнайте се. Любовта, която ни разрушава, е и същата, която ни изгражда. Когато се чувстваме манипулирани, излъгани, предадени, ние развиваме връзката, която имаме със себе си, защото се научаваме да се обичаме, да се ценим повече, да се грижим за себе си и това е толкова ценно. Ставаме по-мъдри, по-състрадателни. Ако аз не бях минала през това, през което минах, в момента нямаше да стоя тук и да ви говоря тези неща. Гарантирам ви на 1000%, че една раздяла ще ви даде много повече, отколкото ще ви вземе. Ще ви покаже какво наистина заслужавате, колко струвате и какво в никакъв случай не трябва да толерирате повече и ще израснете страшно много.
Колко пъти сте се опитвали да обясните как се чувствате, какво ви наранява, давали сте още и още и още един шанс и накрая нищо. Не можете да промените някой, който не вижда проблем в своите действия. Каквото и да правите, това просто няма как да се случи. Оставете ги да правят каквото си поискат, да повтарят старите си грешки, да си блъскат главата. Не сте длъжни да отделяте от времето и от енергията си за хора, които просто отказват да се променят. Вашето време и енергия са най-ценните ви активи. Влагайте ги в хора, които ви дърпат нагоре, които ви дават криле, а не такива, които само ви използват за летене. Много хора не разбират какво означава прошката. Да простиш не означава да допуснеш този човек обратно в живота си и да забравиш всичко, което ти е причинил. Означава да се освободиш от тежестта на обидата и от всички неприятни емоции, които са се насъбрали в теб. Прошката е подарък, който не правим за другия човек, а за самите себе си. Имам един любим цитат. Прошката е разбирането, че противоположното на злобата е мъдростта. Така че просто простете, не защото те го заслужават, а защото вие заслужавате да бъдете в мир със себе си. Не живейте в миналото, то не може да бъде променено, но може да ви попречи да изградите бъдещето, което заслужавате. Не се връщайте към стари чатове, към стари снимки. Не разпитвайте приятелите си, дали са го видели, с кого е бил, дали е казал нещо по ваш адрес, дали още мисли за вас. Ако трябва, изтрийте номера, блокирайте го. Не дейте в никакъв случай да планирате случайни срещи и да ходите на местата, на които знаете, че ще го видите. Колкото по-бързо се освободите, толкова по-бързо ще започнете да живеете истински отново. Мисля, че е напълно излишно да споменавам, че не трябва да поддържате какъвто и да е контакт с този човек. Наистина не разбирам хората, които продължават да се виждат с бившите си, след като са приключили взаимоотношенията си с тях. Просто, наистина, казвам ви, умът ми не може да побере как това нещо се случва и как някои хора го правят. Това, че затваряте вратата за някого, не означава, че го мразите, а че обичате себе си достатъчно, за да не се връщате там, където сте били наранени. И за финал искам да ви кажа да продължавате напред. Това, което ви очаква, е в пъти по-хубаво от това, което сте оставили зад гърба си. Гарантирам ви, че една сутрин ще се събудите и ще благодарите за това, че този човек вече не е във вашия живот. Ще бъдете изключително благодарни за всички уроци, които сте научили и за това, че сте се превърнали в по-добър, по-осъзнат човек, който вече се обича и цени повече. Ако сте загубили някого, но сте намерили себе си, вие сте победители. Благодаря ви изключително много, че изгледахте това видео. Надявам се да ви е било полезно и да ви е повлияло по някакъв начин. За мен наистина ще бъде огромно щастие, ако съм накарала някой да се почувства поне малко по-добре. Ще се видим в следващото видео. Изпращам ви много целувки, много прегръдки и много позитивна енергия.